И какво става, хора? Днес ще ви покажа Stable Build. Днес го изтеглих. Света е изтеглен от планета Майнкрафт. Така е отвън. Когато си го теглите, внимавайте, че тук няма стълби. Но аз се направих. Така. Първо да покажа, хора, е тук. Това прилича обикновено водопадче. Но вътре има една стаичка. Тук пише This is not secret room. Това не е секретна стая. Така се досетите. Иначе е уютна. Там има някаква стаечка. Да ви покажа вътре къщата. Вратата се отваря от тук. Няма такава врата. Така, да ви покажа първият етаж. Тук е тайно място, така всекидневна. Тук е за вечеря. Столова. Тая ръчка не знам за какво е, ама е тая ръчка. Нали виждате сега тук? С тази ръчка се отваря мазе. А в мазето има портал. И тук вече тръгва втория етаж. От тук в началото има музикална кутия. Тук има маса за омагьосване с книги. И още книги. 2 честа, 2 легла. Чест, печки. В честовете няма абсолютно нищо. Тук има малка тераска. Та има и още един етаж нагоре. Това е третия етаж, пак гледате в честовете няма нищо. Ами таван. И тук 2 честа пак. Тук има пряк път до долната стая, но трябва да сложа стълба. То някак да сложи стълба. Това е. Обикновено къщата е много красива отвън. Е добре направена. Ще пак ви казвам, тегли се от планета Майнкрафт. Не е много голяма. Бърках се. Има и още хора. Чекайте само да видя колко ми стана клипа. Да ви покажа тук пътя. Има фонтанчета, виждате. Тук там свършва пътя. Често, че няма нищо и това пуска на Survivor. Тук. И така за финал.
да застанем и тук отпред. И ви казвам 1,